Уважаеми господин кмете, пожелавам ви здраве и мъдрост. Бъдете наш благословен управляващ и се грижете отговорно за хората в нашата Розова долина. Thank you.
че България празнува днес царицата на цветята на свободената роза. Днешния ден, заявявайки уважението си към гражданите и ръководството. Гости, които са днес сред нас, за това, че споделиха нашия празник и че са тук